Здравейте, приятели, в тази хубава неделя. Днес сме 17 октомври и заварвам баба Мими да почиства орехите. Някой ги набра тя, някой ги набрах аз. Няма никакво значение. Погледнете. В момента това само тя се го бели щуквам. Кажи, баба, двете приказки, скоро не сме правили видеоклип с тебе. Каква е процедурата? Първо ги вземе, после ги сушиш. Ами сега такова. Събрах ги от ореха. Да. Той си пада. Си падат. Като озрят, те си падат. Хубаво е. В дъждовно време тогава най-лесно се събират. Вятър. Като има вятър. Като има вятър и такова, те капят и тогава се събират. Вятър, дъжд, тогава най-добре падат. И това почистването после. Чукаш отгоре с едно чукало. Ето ореха. Ето погледнете, тук в една ковчика си ги отделя. Ето да. Един орех. Добре. Има ли определено, да, как го слагаш? Слагаш го вертикално? Не, не, ето. А, е така, добре. Прав. Прав, да. Прав като го удариш от тук. Отгоре, да. И от тук, и той се чупи вече, излиза цялата. Много хубаво се вижда, супер. Супер полезна информация за всички млади. Да, кажи, ако има нещо. Ето, чиства се. Да. После се слагат да съхнат, а по-рано преди да ги... По-рано съм ги слагала така, както са неочистени. Сложа ги в една гаца и ги окачам така на проветриво място, да може да изсъхнат. Ага, слагаш ги в гаца или да кажем... Да. За хората, които не знаят, да, това да е мрежа с, с... Мрежа, къде с дубки, гаците. Да може да се проветрява, да. Примерно за картофи. Трябва да изсъхнат, да. Да изсъхнат и тогава се чупят през зимата. Ма я като не мога да... Много ме е трудно ставането и сядането. Да, годините си казват своето. И сега такова. Тук права се ги очистя. Дайте палец нагоре на това видео. Ще ги сложа. Ако по някакъв начин да изсъхнат. Се оказва полезно за вас. Слагат се в елонови пликове и се вакуумират. Може да ги вакуумираш. Можеш, ако имаш нужната, нали, машинка. Да, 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 да. И желание за това. Да. А това, което виждам... Ако не, слага се ги в... Така, като ги очистиш, като са сухи, слагай се ги в... Вижте, приятели. Едни... Знаете ли какво е това? Найлонови... Слагам повечето от вас. Пластмасови кутии и готов. И се слагат в хладилника. Ще го познаят. Баба, ти кажи, какво е това? Това не е орех. Не. Това... Приличам ми на лешник. Лешник, да. Това е лешник, като мина от по улицата, като има капнати, я... да са паднали. Я да видим едно лешниче. И е такова. И събирам. За тази година не съм много събирала. Около нас има места, които са изоставени от дълго години, няма никой дърветата. Има случай, нали, ореха е много голям, той пада буквално... Ето лешник. Да, да. Той си пада на такова. Пада се на пътя. Оп. Избяга. Не иска да се щупи, но сега тя отново ще го вземи и няма. Ще се щупи, няма дед. Опа. Я да видим сега вътре какво ще излезе. Лешник ли е, нещо друго ли е? Той лешник ме не е хубав. Червиха. Беше червив, което означава, че е заминал. Опа, ето и този. И този. Празен. Празни си. Цял този видеоклип е за орехите, не толкова за лешниците. По-скоро да ви покажа. Ето сега ще взема, погледнете. Ага, те са си кухи. Кухи са лешниците. Кухи са лешниците. Ги взимам, погледнете как. Ги събирам пановите под лешник. Да, отче много помага за мозъчната функция, за паметта.
Аз лично харесвам и младите зелени одричета. Те са много богати на йод. Да. А когато са млади, примерно станат като лешника, да, толчеви големи, ти ги знаеш какви са. Да. Зелените ори. Да, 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 знам. Даже бяхме направили преди две години за онази рецепта. Да. За гърбо, с зелено орехче, да, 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 ще сложа линк в описанието. Зелени орехи с ракия стоят колко? 80 ореха бяха. 40 или 80 бяха. Аз съм ги записал някъде, но съм ги забравил. Да не подведем хората. То си има, нали... Рецепта и... Има си... Слагаш ги в... Май този бяго. Бях направил преди някой ден един видеоклип точно с този погледнете. Или ако не е този, поне много прилича на него. Ще го оставя тук. Приключвам този видеоклип. Палец нагоре, ако по някакъв начин е бил полезен. Стигнали до тук. Благодаря за което. И така. Чао от нас. Благодаря ти, Бао. Чао, чао. Чао.